Добър ден на всички! В момента извършваме оглед на жилищен блок в град Никопол, който все още е в гаранция след саниране на покрива. Покривната хидроизолация вече е заминала. Покрива тече отвсякъде. Както всички виждате тук, вертикалните елементи не са направени качествено. Материала, който е използван на втората година, вече има надлъжни пукнатини, което означава, че е едностранно армиран от типа АПП, активен полипропилен, който за нашите географски широчини, съгласно наредба номер 2 за строителството, е напълно несъвместима. Тотални престъпления се вършат. Всичко това минава през надзори, които изобщо не се качват, изобщо не гледат какво се случва, какво се влага. Нито един от комините не е обшита с ламарина. И щетите са огромни. Това са европейски пари, европейско саниране. Вижте за какво става въпрос. Блок на 2 години. Блок на 2 години с надлъжни пукнатини в материала. Това нещо, хора, е недопустимо. Това нещо е недопустимо. Всичко е тотал щета. Хората са поводяли. Тече всеки един апартамент. Вижте за какво става въпрос. Надлъжни пукнатини има ли по материала, значи мача е приключил. Вижте какво става. Това даже се отлепва. Ето тук може да се види производителя. Българска фирма е. И ще ви покажа още един детайл, където не е направено технологично правилно. Ето. Капака отдолу се качва горе. А той трябва да се направи първо той и след това да сложи пласта отгоре. Водата идва тук, влиза под капака и къде отива никой не знае. Ето тук още пукнатини. Снатките не са направени на заваряване. Изобщо не мога да кажа едно положително нещо за изпълнението и изобщо за полагането на хидроизолация на този покрив. Всички виждате, тук има места, където събира вода. И така. Ако ви харесва видеото, абонирайте се за канала ни. Поздрави!